Колегите много хубаво и много изчерпателно разказаха какво трябва така да гоните като някаква цел, да се съобразявате с определени детайли, какво трябва да представляват песните, които така биха привлекли вниманието и на нас като хора, които сме вътре в организацията и оценяваме по някакъв начин музиката, и в последствие аудиторията, до която ще достигне всичко това, което сътворите. Много набързо ще обобщя, защото иначе ще се покрием твърде много. Какво е важно за това една песен да придобие подходяща радиоформа, така че да попадне в плейлиста на радиостанциите. Ще говоря малко по-частно за радиостанциите за забавна музика, тези, които излъчват съвременните хитове. В нашата радиогрупа имаме и нишови радиостанции, които са се фокусирали върху класика, върху джаз, върху рок. Там също имаме подходящо поле за изява. Но мъничко малко ще се фокусирам върху музиката, която най-често излъчваме по Радио Enjoy, по BTV радио. Какво е най-важно за нас, когато правим плейлист? Първо, една от основните цели на нашия плейлист е да може максимално дълго да задържим слушателите, да не променят радиото. Това означава, че вашите музикални идеи трябва, разбира се, да бъдат разгърнати и направени по най-подходящия начин за представяне по радиото. Когато радиото излъчва по-ритмична музика, какъвто е случая с дневния плейлист на Enjoy на BTV радио, е добре песните да имат хубава интродукция. Ясна, ритмична, да съдържа така наречения хук или рефрен, нещо, което е основа за песента, разпознаваемо е, може човек да си го подсвирка, да си го изтактува, да го запомни. Ако попиташ някого, сещаш ли за тази песен, например на Eiffel 65 Blue, веднага се сещате как започва това парче. Или какво е същественото от него. Ще давам примери само с чуждоезични песни, нали, за да не ви сугестирам или да ви насочвам на някъде с българската музика. Друго важно нещо, засегнахме преди малко, продължителността на музиката, на песните. За радиостанциите с забавна музика, да, добре е да бъде поне 3 минути песента, до 4 за препоръчване, да съдържа точно това интродукция, куплет, припев, междинна част и един финален припев, който вече да е с всички добавки вътре, да избухне песента в пълната си красота и да завърши най-важното, от което напоследък страдат песните, съвременните, няма музикално разрешение. Свири и спре, без да сме достигнали до удовлетворението, което очакваме от съвременните песни. Пример пак ще ви дам. Страхотна песен, всички я знаете, на Майли Сайърс Flowers, която, за съжаление, завършваше в нищото. Аз не знам, признавам. Но всички млади хора ще се досетят коя е песента. Това са едни от основните и най-важните неща. Другото нещо, понеже живеем във време и в среда, в която имаме достъп до всичко, в музикален океан плуваме, медии, всякакви музикални платформи, до радиото се достига лесно. Винаги може да изпращате нова музика на мейлите на радиостанциите. Много е важно, обаче какво ни изпращате. Ще получите в последствие указания, ще публикуваме там, където са условията на конкурса. Важно е файловете ви да са добре надписани, да съдържат необходимите допълнителни атрибути, информация за вас, така нареченото label copy да съпровожда всеки файл, в който са описани автори, изпълнители, текстописци, за да имаме пълноценно информацията, от която се нуждаем, за да можем да работим с тези файлове. Общо взето, това са най-важните изисквания или неща, които трябва да имаме предвид, когато търсим как да придадем форма на радио на песните, така че да са подходящи за радио. Най-важното нещо, вашите музикални идеи
както казахме и преди малко, няма лоша музика. Може да създадете дълго музикално произведение, музикално парче. Може би трябва да обмислите допълнителна версия специално за радио. Не да преструктурирате или да преправяте това, което сте създали, което може да си е страхотно за видео, за албум, за представяне на живо. Допълнителна радиоверсия за радио. Това е накратко.